Здравейте! Включвам се накратко, за да се представя. По принцип обичам да правя видеа, но представянето е нещо много по-лично. Така че ще го карам направо. Коя съм аз? Аз съм Василия Ванели, която е израснала в Гърция, от малка по чужбина, която не си знае мястото. Тъй като в България аз не мога да живея, затова го казвам това. Израснала съм в чужбина, от 2017 съм в Германия с моето семейство, с моя съпруг и моите 2 дъщери. Тук се развивам, работя и уча. В момента работя в старчески дом и се грижа за стари хора, за което се гордея с това. Не се срамувам от това, което правя. Какво друго правя аз? Аз същото време работя с немска компания, която произвежда продукти за здраве, красота, хигиена. Това е немска компания, която предлага висококачествени продукти. С тези продукти аз стартирах, за да си оправя здравето. Не знаех, че ще го оправя. Не знаех, че тези продукти ще ми помогнат. Но искам да пробвам. Исках да пробвам нещо различно, защото бях в безизходица. Защото не исках да приемам лекарства, защото не исках да правя операция. И какво направих? Престраших се и се запознах с тези продукти много добре. Като започнах да ги тествам, като съм ги употребявала. Какво съм се излекувала? Тези проблеми, които споменах по-рано. Точно така, не съм направила операция за киста, мигрената съм си оправила без да приемам повече лекарства и също така и високото кръвно. Ако и ти си от хората, които имат здравословни проблеми, гледат хората, че рекламират, че нещо казват, че нещо показват, но не си сигурен дали това ще ти помогне. Но и няма да разбереш, ако ти не тестваш това нещо. В момента също така има такава възможност, която е само до този месец. Ти да стартираш в тази компания с минимална цена. Ако искаш повече информация, пиши ми на лично и помисли по въпроса за себе си. Какво правиш ти за теб?